така, днес ще направим анбоксинг на това лапъбъл. Така, аз искам да ми се падне или червеното, или ето това, или сигри, или мистер, или какво е, не знам. Така, нека да го отворим. Защо се на мен се случва това? Така, нищо, че малко съм изтъкъсала. Първо вие не тези, които исках, само ми се падна синято. Пак е нещо. Окей, чао! Бачваме се!